Здравейте хора, ние сме играчите БГ и днес ще отваряме един клан чест, тъй като събудих се и казах си да видя малко кой ще трябва да поиграя, да играя за клан чест, но го бяхме събрали. Така, имаме и два фри честа. И така, преминем към фри честовете. Те ще ги отворя всичко. Малко ми се прецаква интернета. Така, клан чест трябва да има 2 епик, 27 реар. Следващото 20 голд, 46 скелетона, 49 кенън, 9 хокрайдер, 66 арчари, 79 спир гоблина. Ще има ли легендари? Не, няма да има. 18 фаербол и 3 бейби дракона. Така, пак нищо от клан честа. И така хора, ще се видим друг път. И това беше от нас и до скоро.